Фокусът на визитата е обмен на добри практики за привличане на млади хора към отбранителният сектор. В Полша този процес е силно развит. Още в училище учениците могат да се включат в специализирани военни паралелки, които изграждат дисциплина и базови умения. Тук вече говорим за двустранно сътрудничество между Република Полша и Република България на ниво кадетски програми, които има в Република Полша, които ние бихме желали да приложим в България, българската образователна система. Има така наречените хибридни класове, които се изучава освен на общообразователните предмети и такива предмети, които са с военна специализация. Става въпрос за така наречените униформени класове в Полша, т.е. в нормални гимназии има и униформени класове, в които се получава определен вид специализация. Дали военна логистика, дали парамедици. Също така има и общо войскови профил, в който учениците получават една подготовка, която е като началното военно обучение. Полската делегация обърна внимание, че 37% от учениците, които завършват униформени класове, избират кариерата в армията. Което е добър процент. Втория в Европа. Единствено в Прибалтика има по-висок процент, около 40%, но това е един доста добър процент за кариерно ориентиране. Полската делегация посети град Габрово, който е побратим с град Нови Сонч, Полша. И двата града имат партниращи си средни училища, в които се провеждат експериментални военни обучения. След посещението ни в училището в Габрово, ние бихме искали да продължим сътрудничеството с България тази година. Планът за 2026 година е първо български ученици да посетят Полша и да тренират с нашите. След това полски ученици ще посетят Габрово, за да обменят опит. Това е тест. Ако има успех обмена, ще помислим за бъдещи инициативи. Професионалната техническа гимназия доктор Никола Василиади в Габрово. 30 ученици водят военна подготовка в рамките на създадената през 2023 година Асоциация приятели на българската армия.